Това е продължение. Сега ще щупя тази кал, за да мога да стигна там, до където искам. Аз винаги искам да стигна до там. Тук, където аз искам, разбира се. Само, че понякога ми се получава. Но се труди, докато не успея. И накрая успявам, разбира се. Без да се опитваш много, няма нищо да достигнеш. Ух! Вода? Откъде е вода? Добре. Приемам мерки. Вече. Взимам чакъл. Да ви е страх. Въпреки, че чакъла не чак толкова плашителен. Но ще прогоня водата, майче не се преобълва. Все пак се спря. Yes. Стига де. Все пак има кол. И с дървената кирка получавам кола. Добре, толкова не ми трябва. Отивам тук. И така. Залепям тук и залепяме на пако. Добре. Сега това ми омръзна. С това най-накрая ще го спра, защото ще ми омръзне. И то много вече ми омръзва. Сега ще спирам. Не, но те оцелих. Не искам да се дави. Така. Свърши наводнението ли казах? Присвърши наводнението. Присвърши наводнението. Това е готина музика. Да. Така. Тук няма полезно нещо за мен, но от другата страна има, съм сигурен. Ето за това говоря. След малко ще си го взема. Тук още две пещери. Още две дупки, разбира се. Зашки дупки. Ще си щупи това нещо. И те си. Колкото ли време да ми отнеме. Тук има ли още? Да. Какво? Това вече прекалиха. Това, че съм късметлия с айрана. Айрана не означава, че трябва да прекалявам с айрана, защото той не е много полезен да се прекалява с него.
Сега... гладен съм. Аз не съм го забрала. Нищо. Сега ще се нахраня като убия. Това е една кокошка. Ето ми кола. Тъмън да сложа малко айрон да ми се почне. Тъмън да... Добре, аз съм добре. Стига, бе! Не мога да направя много клипче с тебе. Ти винаги